хора с Мохамед Банен, днес играем Aga.io. Аз се казвам България. Това е така ще се нарича в играта, защото има скинове така на държави, планети и така. Здравейте, това е знака на България. И целта на тази игра е да станеш най-големия и да си на първо място. И как да станем най-големия? Като ядем по-малки неща. И по-големите неща могат да ни ядат нас. По-големите топки могат да ни ядат нас. Човек, аз се представям на Робин Худ. Ей, ти ли кажеш? Да. Дано сме в един сървър. Да, човек. Ще ти помагам, защото аз Робин Худ взимам богатите и давам на бедните. Разкарай се, този месец да е. Безкрайност е на първо място. 8 ча. Не искаш да знаеш при мен кой е на първо място. BMW N5 E60. Добре, аз само губя. Аз станах на 60-то място. Ау, какво става? Ставам най-тежкия на земята, това Не, какво става с мен? Много добре. Взимай, брат ми думи. Аре бе, бълна бе. Добре. Изяден ли съм? Кой? Изяме лайк. Мисля, че ме изяда, съм се кръстил. Какъв голям ме изяде. Значи е на първо място. Човек, знаеш кой ме изяде мен? Бари. Добре, знаеш какво става с мен. И човек може би ме яда, защото се кръстил и с главни букви и усмихнато личите, където го изграда. И що се кръсти? За да ме ядат и спасявам бедите. Нали не искаш да ти ядат? Да ми слагва тая игра. Дай на мен лава. Като снимам лава повече отколкото като игра. Може би заради програма. Защото правя две неща. Снимам и играя. А в клипчета на това нещо, където Капитан Америка ме гони. О, не. На кое място? Кое място съм? 57. 56. О, я. 52. 50. 40. О, 50. О, не. 8 изясва още. 8. Добре, няма още. България порасна. А ти България ли си? Не. Но съм човек, който искам да го изядат. Аз се казвам България. Тефтант. Какво? Чакай, в тази игра няма някаква си музичка. Няма никакъв звук. Нещо. Може да се игра. Човек, аз съм на 59. Аз съм на 49. Човек, дали искаш да играят един голям и може да се види и се падна веднага в него. И го изяда. И после друг също. Едновременно. Това е друго. Те би ядах ли те? Не, но Финленд иска да ме изяда. Мога да си правя приятелче и да стрелям. И аз всички ги стрелям в старите мира. Яш. Урата иска да ме изядне. Има луна. Да. При теб има луна. Има луна, която искам да изям. Огромна. Това е на 5. Името на луната е Мун. Да. О, не ме. Човек, лагвам и хиляди пъти, че вървя и лагвам. И един ме пита, тим? Не сме тим, защото искам да изяда. То не може да се пита. Но той ще кръстил тим. Ако Той иска да ми изяде. има апдейт, ще да може да си пишем. Ама, докато пишем ще ни ядат. Затова няма писане. Докато пишем ще ни ядат. Видях слънцето с очите си. Тика Испания, особи ме. Особи ме Испания. О, не, аз моля. Писка с големи! Уи! Моля, не ме. Пум. Не. Отива Робин Худ, спаси България! Спаси България. О, не, никой да не ме яде. О, не, ще се спукна. Кажи ми да спасявам България сега. Луната иска да ме хапне.
На 28 място съм. Аз съм на 62. Аз съм почти на 10-то или... Сега ще си на първо. Човек, даме БМВ. Представи. О, мале, Мия, виж Какъв огромен съм. ти си дебел. Направи България щастлива. България е дебела. Не, голяма. Дебела. България е най-голямото нещо. Ще бъде на първо място. Пре, Испания къде? Няма Испания тук. Ами Испания не изяде ти. Трябва да има всички държави. Добре. България ще се печели. Не го виждам на някакъв. Бре, о, не. Моля, не ме идеш. Добре, знам, че целта на тази игра да ни ядат. И да не се ме изяде. Искам да изядеш Робин Худ. О, не! Иска да ме измами да пукна. Искам да ме изяде. Искам да изядат Робин Худ. Не прави измама. Не, дай, защото ми е дай. Най-злото е да пукна от хора. Давай, бъди на първо място. Ей, давай, на първо място ще съм. Клипът ми ще е 8 минути. 8 или? Да. 21 място. 20. Ой, давай. Робин Худ вече прекали. Вече той прекалите с Робин Худ. Робин Худ ще ти отмъсти. Ще имам още малки топчета. Защото не мога други. Човек има просто към такова. О, Към Майнкрафт. Алекс прилича на Робин Худ. да. Какво? Ще да го кръстя Сега не играем Майнкрафт. Агаточко. О, Бразил. Взявах Бразил. О, теже. Какво правиш, теже? Човек, понякога виждаш ли ние малки кръгчета, които не вървят? Да. Това са моите кръгчета. Аз ги стрелям навсякъде. Що? За да ядеш? Не, за да стана по-слаба и да тичам по-бързо. Да сям по-бързо бедна. О, да не стана на първо. Искам на първо. Много съм голям, мисля. Когато започнах да играя, всички ме ядоха. Сега... О, не 19-то. Добре. Как си по-добър? Мен не ядат всички. О, то пукна. О, не. О, играй. Част от него. Добре. О, 8. Не, бягай 8. Аз съм един от най-големите. Как си добър на тази игра? Мене бърха 30 000 пъти. Виж, аз се хвърлям на тях. Ако ме изядат, свършваме епизода. Защото стана 7 минути. 8 минути, не знам. Поне да ти изяде най-добре. О, изял го на 11-то място съм. Браво. О, 10-то място! 10-то! О, не. Трябва да спрем клипа на 8 минути. Така да О, не, моля, не ме яш. Добре, минаха 8 минути. Добре, давай! Виж колко съм дебел! Да. На 12-то! Аз се отказвам. Защо? Тази игра не може да бъде бита. Добре, виж какъв голям аташ съм. Добре, трябва да спрем епизода тук. Трябва да, докато ме изядат. О, на 9-то място за първи път. Няма да спираме. Добре, на 9-то място за първи път. Яш. Да. Ако се пукнеш, ще започна да плача. Да, и аз ще ме изядат всички. Ама пак ще съм на големи парчета, мисля. Робин Худ се отказа, не ще си най-отзад. Един път се пукна. Мислях, че съм най-отпред и ме върнаха на... О, не, той може да ми изяде. Няма да ти Робин Худ се лъча. Аз съм на 10. Това ми дава храната си. И сега съм на 5-то място. Това е за първи път в живота, хора. За първи път. За първи път в живота си съм на 5-то място. О, мале. Аз съм от най-големите. Италия. Ела Италия, голема на България. О, мале, големия съм. Мога и по-голям, но... Ние впечатлихме България. О, не мисля, че България е толкова експерт. Добре, давай. О, ще пръна. Ще го... Леки, не мисля, че имаш достатъчно памет да продължиш клипа. Имам. Не знам. Стижа. Ако пукна, ще плача малко. Добре, на 6-то място. Защо? Някой те надмина.
Някой изяде повече от мен. Аз съм много дебел. Добре, хора, не знам дали ще продължа. Това беше от мен за Гайо и чао. Чао. Да не мога да спра клипа. Чакай, трябва да спра да ходя. И чао, хора. Чао.